денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Следете много внимателно какво става в Съединените щати. От това зависи дали на 3 ноември ще има друг или този президент. Тази нощ президентът Тръмп обяви, че ще разположи армията в онези американски щати, които не използват полицията и запасняците, за да възстановят реда. Това стана на фона на чуващи се скандирания на демонстранти в близост до Белия дом и на изстрели от сълзотворен газ. Политическият противник на Тръмп, бившият вицепрезидент Джо Байден, беше кратък и остър в коментара си. Той каза: той, Тръмп, хвърля армията срещу народа заради една снимка, заради пиар. Както снощи говорихме с Христофор Караджов, напрежението в Америка заради неизкоренения расизъм ще продължи да хвърля сянка върху кампанията. Само 6 месеца остават до изборите. Внимание сега към българските теми, които внимателно се следят и от евроатлантическите партньори на България. Пред сръбския президент Вучич, български министър-председател отново повтори, че строящия се в България Турски поток 2, който той, Борисов, предпочита да нарича Балкански, този газопровод отговарял на евроизискванията. Истината е, че тези изисквания в третия либерализационен пакет са безпощадни, както показва отношението на Еврокомисията към Северен поток 2, и това най-вероятно ще обърка сметките на Газпром и на София. Същевременно, отвъд пропагандата, пазарът, газовия пазар в Европа и в Турция рязко се сви и потреблението спря, например, временно газопровода Ямал в Полша, а турските доставчици намалиха, забележете, 7 пъти поръчките от Москва. Какво точно каза вчера Бойко Борисов, да предизвика този ваш гневен коментар, господин Начев, във Фейсбук? То не е трудно да, така, човек, дали е голям или не е голям специалист, когато вижда една цифра 90% резервиран капацитет и в същото време министър-председателя казва, че ще прави диверсификация и ще по този газопровод ще тече не руски газ. Това просто физически е невъзможно. Ясно и просто. Този процент, 90% резервиран капацитет на изхода, на изхода България, Сърбия. Да. И за това е така моето негодование, защото това определено е една неистина, че по този газопровод ще може да тече, така той спомена, газ азерски, от Алжир, от Катар, американски втечнен, не пропуска никога да, така, да отбележи, че газа е втечнен, а на практика няма никакво значение откъде е и какъв е, защото така или иначе той ще бъде регазифициран. Мой гост е енергийният експерт Васко Начев. Ще говорим и за това, че днес енергийната комисия на Народното събрание прие на първо четене закона за създаването на петролната компания в България. България, която според Freedom House не е пълноценна демокрация, прави впечатление и като страната на Европейския съюз, в която правителството е разтърсвано от огромен корупционен скандал, и това със сигурност не остава незабелязано от партньорите. След като вчера използва иносказателния стил във вид на комикса за Али Баба и разбойниците, днес Васил Бошков вече публикува във Фейсбук едно към едно, но този път с имената и снимките на министър-председателя Борисов, финансовия министър Горанов и председателката на бюджетната комисия Стоянова, публикува Бошков едно към едно схемата, по която е бил променен хазартния закон от ГЕРБ, като той, Бошков, е плащал корупционно 20% от печалбата си в брой пред заплахата закона да бъде променен. Все още засегнатите мълчат, както и прокуратурата, но начина, по който Бошков цитира висшите управници, подсказва, че той има и други доказателства. Предстои развитие, защото малко по-късно сутринта Бошков пусна и факсимилета от Unicredit Bullbank за тегляне в брой на стряскащо количество пари, около 12 милиона лева в брой, като хазартния бос намеква, че това са доказателствата за парите, вероятно за подкуп. Ето какво пише във Фейсбук Бошков. През февруари тази година Влади Горанов ми назначи данъчна ревизия. Тя ще установи, че след плащане на всички данъци съм теглил огромни суми в брой от личната си сметка. Всичките ми останали разходи са плащани по банков път. Тези пари не са налични в брой. Къде са? Пита Бошков.
Впрочем, сутринта като някакъв пиар отговор, прокуратурата разпространи недатирани снимки от артефакти без явна стойност, снимки от мазето на офиса на Божков като обвинението. Прокуратурата твърдеше, че това са нови разкрития в подкрепа на твърдението си, че той, Божков, не ги съхранява правилно. На което хазартния бос реагира светкавично във Фейсбук, като каза, че прокуратурата публикува стари снимки от февруари и че служителите от фондацията му Тракия при обиските са били принуждавани да поставят тези артефакти на земята за снимки. Но най-неприятното за прокуратурата е, че тя не е изчистила така наречените метаданни на снимките и IT специалисти в София видяха, че те снимките са наистина от месец февруари, което не е изненада, защото този случай припомни как наградената скоро прокурорка твърдеше, че арестувания шеф на Тат Груп е искал да хакне пръскачките пред парламента, за да внесе напрежение при посещение евентуално на чужда делегация. Се оказа, че пръскачките изобщо не са дистанционни. Още български теми. На 24 май на връх Рамазан Байрян, министър-председателят Борисов беше на посещение във Велинградско, което беше предавано както обикновено в неговия Фейсбук профил. Отвъд ръкоплясканията пред джипката обаче останаха въпроси за развитието на този край, който винаги е бил от ловните и изборни територии на ДПС и в частност на депутата Делян Пеевски. Ходжата на село Магерово, Салих Трончов, писа до денят и поиска да каже кои въпроси е имал намерение да зададе на Бойко Борисов за корупцията, за черните пътища и за злоупотребите в района, но не е получил тази възможност със своите съселяни. Ще чуете след малко ходжата от Магерово, който завърши думите си с цитат на Ботев. А иначе, в милиардите евро, които Европейския съюз предвижда да изхарчи за съживяването на икономиката, има специално внимание към така наречената зелена сделка за финансиране на проекти с грижа към околната среда. В България това съвпада с неспиращи скандали на екотема, не само през последните месеци. Отвъд опитите за отхапване на територия от Пирини и от Рила, източването на язовир Студена, бълването на фекалии във Варненското езеро, проектът на магистрала Струма в Кресна и вносът на Буклук и спирането на горенето му от тецовете на Ковачки. Всичко това показва, че България има сериозни екопроблеми. Затова ще говоря с Борислав Сандов, съпредседател на Зелено движение, като ще маркираме и световния проблем с появата на, да го наречем, пластмасовия континент и това, че властта иска да изключи учените от обсъждането на Натура. Но днес стана, господин Сандов, ясно за ново предупреждение от Европейската комисия за начина, по който България прилага така наречените големи инфраструктурни проекти. Какво означава това и какво всъщност предупреждава Брюксел? Предупреждава, че ще стартира наказателна процедура срещу България в тази една посока, макар такава да има вече хоризонтална по линия на директивата за хабитатите. Тук отново споменават, че с проекти, които България търси еврофинансиране, се нанасят щети и се нарушава директивата за хабитатите. Те за пореден път напомнят за Струма, но сега имаме включени още трасета, вероятно магистрала Хемус, но също така вероятно и обходът, който е магистрала Европа за връзката с Калотина. Борислав Сандов ще коментира, разбира се, от политическа гледна точка скандала с Васил Божков и новоназначената екоминистърка. Вчера от социалните мрежи избрах, ако си спомнете, да ви покажа как зевзеците и съвременните технологии накараха Илон Мъск да поздрави шефа на Роскосмос с песента Земля в иллюминаторе. Днес социалните мрежи пък отбелязват това, че министърът на отбраната Каракачанов направи хет-трик. След снимката от слизането от самолета в Вашингтон и синята каска, хит сега са снимките от участието на националиста в учебна стрелба. Най-малкия и добронамерен коментар е, че Каракачанов е с пустинна камуфлажна униформа сред зеленината на България при наличие и на такива камуфлажни, да ги наречем, зелени облекла. Като говорим за пустинята, много интересни процеси протичат в Ориента, в Близкия изток. От една страна в Либия има сблъсък между Европа, Русия, Турция и Обединените арабски емирства за контрола на властта, но и за контрола
контрол на огромните петролни и газови залежи, както и на бежанския поток. От друга страна, в Сирия стават странни неща около властта на Асад, което не е без връзка и с Москва. За да е пълна картината, трябва да отбележа, че в Турция Ердоган вече ще трябва да се съобразява с политическата конкуренция на доскорошния си влиятелен икономически съветник Али Бабаджан, който направи своя партия. За този коктейл от интересни теми ще чуете коментара на Руслан Трат от изданието Дере Милитари. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Рогозница на хърватското Адриатическо крайбрежие. С най-добри пожелания и към тези, които ни гледате в чужбина, да кажа, че в България през нощта облачността ще намалее най-късно над североизточните райони, където до полунощта все още ще превалява. Утре преди обяд ще бъде слънчево, след обяд на места в планините ще превали за малко дъжд. Температурите между 18 и 23 градуса. Ето за секунди състоянието на чистотата на въздуха в София. На живо от сайта airsofia.info. Не се случва всеки ден да може да чуете в деня какво ще каже един български свещеник, българският ходжа Салих Трончов. Той е ходжа на село Магерово в Родопите, Велинградско. Той се свърза с деня и поиска да разкаже за въпросите, които е искал неуспешно да постави на 24 май по времето на посещението на министър-председателя Борисов там, на връх Рамазан Байрам. Чуйте защо. Това посещение на министър-председателят на Бойко Борисов беше скрито. За нас определени агитки на политическа партия ГЕРБ бяха допускани до там, докато ние не бяхме допуснати, за да зададем нашите въпроси. Аз на няколко пъти се опитвах да се свържа с кмета на общината, обаче такава среща ни бе отказана. С какви аргументи? Значи ние не получихме никакъв отговор. От две години ние водим битка с институциите. Министър-председателят знае за нашия проблем, обаче две години подред на нас ни се отказват срещи, отказват се каквито и да било комуникации с министър-председателя, за да реши нашите проблеми. А какви са проблемите? Изобщо какво става във вашия район? Ние се говорим за околовръстния път на Сталинград. Ние пътуваме по черен път, може би от времето на Втората световна война. Никога не е виждал асфалт. Ние имаме училище тук, имаме деца. Нашите населени места са развити, обаче основната артерия, която захранва икономиката в даден район, е именно пътя. А какви са отговорите? Започнахме протести. Тези протести бяха смачквани от органите на реда много пъти. Писахме писма до целият триъгълник на властта, до президента, до председателя на Народното събрание, до министър-председателя. Обаче този триъгълник на властта за нас се превърна като бермудския триъгълник. Тоест нашите надежди, нашите мечти за достоен живот потънаха там и може би никога няма да сплуват. Какво казвате всъщност, че вие искате само един нормален път? Това ли е големия проблем? Ние искаме един нормален път, по който 9 км до републиканския път за Сърница, по който ние и нашите деца да пътуваме, да имаме нормален живот в нашите населени места, защото ние нямаме елементарни условия на живот. Линейка до нас не стига. Единствено тя идва да констатира смъртта на човека след около 2-3 часа. Всичко това е изключително обидно и аз вярвам, че с енергията на младите хора ние ще успеем. Ние сме информирали посланниците на всички европейски страни в България, които изграждаме общо красивият ни дом Европа и искаме тяхното съдействие, защото никакви пари от никакви европейски средства за развитие на селските райони не достигат до нас. А за колко километра, не разбрах, за колко километра път става въпрос? 9 км. Това са 9 км. Държа господин Дремджиев да припомня, че с постановление на Министерски съвет бяха отпуснати 300 000 лева за асфалтиране на пътя на отечката общински път село Аблани за село Магеров. Сега разбираме, че заместник кметицата на общината шикалкави нещата. Смисъл такъв, тя говори, че има недоразумения в самия проект, но ние разбираме, че общината е фалирала и 120 000 лева от нашите пари са заминали към кредиторите. Ето тези въпроси искаме да зададем на премиера Борисов. Кога ще бъде асфалтиран околовръстния път на Велинград и кога ще започне нормалния живот в нашите села? Този въпрос го отпращаме към господин Делян Пеевски, който е народен представител от нашия район вече пети мандат. А вие контактувахте ли с него? Не, никога не сме се виждали. Нямаме допир до него, нямаме допир нито до премиера. Виждаме, че държавата е изключително абдикирала от нас.
Има ли страх? Има ли страх? Аз съм председател на обществения съвет в нашето училище. Да. И понеже днеска 2 юни, нашето училище е патрон на празника, искам да напомня на всички български граждани думите на Ботев. Няма власт над оная глава, която е готова да се отдели от лещите си в името на свободата и за благото на човечеството. Призовавам всички българи, всички млади хора, че България ще пребъде рано или късно. Селих Трончов, нали чухте колко проблема? Господин Сандов. Да, думи. Радвам се, че има тази будна съвест и в тези забравени наистина от централната власт кътчета на България, прекрасни кътчета на България. Знам, че в този район има населени места, до които не стига път наистина и се стига само с влак, например, ще сме линейката. А в този случай явно става въпрос за една малка отсечка. Представете ли си, в това село има училище, няма път до там? Що за абсурд? 9 километра. Що за абсурд? Това 9 километра. Не ми го побира ума, но е поредно доказателство, че възхваленият Борисов с неговите пътища, магистрали е една химера. Всъщност той говори за това, но на практика ние виждаме в окаяно състояние и новопостроените магистрали. Всички знаят, пътувайки до морето, как през вълни се пътува по магистрала Тракия. Всички виждат, че Сърбия изгради, без да е част от Европейския съюз, магистралата си до границите, ние още не успяваме да го направим. А сега Европейската комисия вчера ни съобщава, че онова трасе, което сме изградили до Калотина, всъщност е в нарушение на европейското законодателство и вероятно ще трябва да се връщат пари. Защо? Ами защото е в нарушение на Натура 2000, са направени така наречените биокоридори, в които да могат видовете от биологичното разнообразие да преминават въпреки магистралите. Защото магистралите те представляват една преграда за биоразнообразието. Нищо не може да премине, освен насекоми и хвърчащи птици, нищо не може да премине от едната до другата страна. Това нарушава техни зони, които са за размножаване или за хранене. Затова в Европа, когато Европа дава пари за изграждане на подобни инфраструктурни проекти, се залагат подобни биокоридори, които именно да намалят щетата, която е... Това е едно от предупрежденията в това писмо, за което съобщи Капитал от Европейската комисия за нарушенията при изграждането на големите инфраструктурни проекти в България. Точно един така, от проблемите. Да. Това е основният проблем всъщност. Отделно, че не се правят нормални адекватни обществени обсъждания, няма адекватен алтернативен план. Когато отиваш да кандидатстваш с пари, ти казваш искам това, но ако това по някакъв начин не се получава, ето това е алтернативата. Не се представя алтернатива или се представя такава алтернатива, която е тотално в разрез, за да може тя да бъде бързо отхвърлена. С проблема с Кресненското дефиле, което е централен момент от това писмо, аз съм убеден, стои със страшна сила и не случайно българското правителство сега се опитва да дори последното решение на правителството беше, че тази отсечка от магистралата ще се строи с изцяло държавно финансиране. Но Европейската комисия е дала парите за цялата, нали, те са на различни лотове, но ти не можеш да спазваш условията, където имаш европейско финансиране, но от друга част на тръзналата отсечка, ще казваш, ние ще си го платим само с бюджета, но няма да спазваме изискването. Това какво означава, че има опасност да бъдат поискани, да бъдат върнати обратно всичките пари? Да, има такава опасност и ние сигнализираме много отдавна за тази опасност. Не мога да разбера защо българското правителство вече през няколко министъра, през които е минавала цялата тази преписка, не желае да се съобрази с Европейската комисия и с законодателството. Битува едно обяснение, че цялото това, тази каша около Кресна е заради това, че български строителни фирми не могат да построят този тунел. Не могат да бъдат усвоени тези пари. И заради това става всичко това отгоре, билото, долу и така нататък. Това ли е? Има основателни съмнения за това, да. В смисъл, това са абсолютно основателни съмнения, че именно тази е причината да не се направи тунел, с който да се избегнат всички нарушения, които са свързани. Той ще ли да бъде вече построен, примерно, ако да кажем една гръцка или италианска фирма, или австрийска? Аз не мисля, че е въпрос само на националност, но въпросът е, че една чужда. Има чужди фирми, които правят това в Алпите. Дори много по-големи проекти. Ами вижте в Гърция какво става, като пътуваш до Игуменица, се вижда гърците. При Козани, преди Козани има огромни тунели, които подобно нещо можеше да се направи в България. Можеше да се избегне. Дори когато се каза, не можем да направим този тунел, имаше вариант цялата магистрала да се пренесе по платото, което е в източна посока. А сега те са решили, че оттам ще минава едната посока на движението, да, а другата ще остане по дефилето, което на практика ти остава с нарушението заради това, че минаваш през дефилето с тази преграда. И в същия момент унищожаваш частта, която е в Пирин. Абсурдно е. И много по-скъпо.
Каква е тази история с решението учени да не участват при обсъждането на законодателни мерки и решения, свързани с Натура? Има две причини. Едната причина е, че българските учени вече заявиха много категорично, че българското правителство в лицето на Министерството на околната среда и водите декларира неверни данни. Или данни, които са стари, ги декларира като нови данни. Имаше официална позиция на Института по биоразнообразие и екосистеми към БАН, адресирано до Европейската комисия. Предполагам, че това е ответна реакция. От друга страна, това е една тенденция. Това министерство все повече се централизира. То на първо време опита да изтласка неправителствените организации, на второ време опитва да изтласка учените от процеса и сега се опитва да централизира всичко в самото себе си и в своите регионални звена. Опитват се в момента с промяна в закона за биологичното разнообразие въпросите за Натура зоните да се решават само в министерството. Не местните хора, които са им нивите там и които имат право на плащане, имат право на дейности, свързани с тази Натура 2000 зона. Не местния бизнес, не местните хора, които посещават тези обекти като туристически, а само те в ведомствата си, създавайки нови 120 места. Аз предполагам, че това е опит да бъдат поставени ни хора на служба там, които след падането на да. В различни отдели, които са към РИОСВ-тата и към екоминистерството. А това министерство работи ли изобщо? Това министерство е... Така, това е естествено риторичен въпрос, но в крайна сметка беше арестуван министъра в началото на годината, сега заместник министър. То гърми от скандали. И те не са без основание тези арести, трябва да кажа. Сега винаги може да се търсят и опити за разчистване на сметки, защото това министерство е заложник на групи от интереси, а не на политики. ГЕРБ вече 12-та година в управление не е изпълнил нито една от предизборните си обещания, още от първата си предизборна програма 2009 година по отношение на околната среда. Това министерство отговаря за водите, знаем каква е ситуацията. И с замърсяването на водите, и с проблема в Перник, и на други места, когато се появи засушаване. Другият въпрос. Морското дело. Виждаме сега ситуацията във Варна. Знаем за проблемите по Черноморието. Отпадъците. Това заради което беше арестуван заместник министър Живков. То е видно. България се превръща в бунище за собствени и чужди отпадъци. Не се прилагат никакви стандарти. Всъщност, това е големия проблем. Че не се прилагат стандарти и няма контрол. Защото по принцип е вярно, че например Швеция също внася буклук. Но явно по различен начин. С различен контрол, с различна цел. Точно така е. Трудно можем да се сравним с Швеция. Много е важно това да бъде, да се знае от публиката, от обществото, защото не означава, че всеки, който внася буклук, е престъпник. Не, в никакъв случай. Буклука е отпадък и е ресурс. Нали, в този смисъл. Проблемът е, че в България се внася и нерегламентиран буклук, който в своето съдържание не е годен за износ въобще. Той трябва да бъде утилизиран по едни определени начини. В Италия, откъдето тръгна скандала, между друг, трябва да си припомним, че всичко започна с един скандал за гранд корупция в Италия, арестувани над 120 човека по афера с буклука, буквално членове на мафия в Италия. И тогава биво публикуваха тези кадри от дрон за тецовете на Ковачки. Прокуратурата спря горенето на буклука в тецовете на Ковачки. Има проблем с РИОСВ. Кой е дал? Защо в Русе не дават разрешение, в Сливен дават за едно и също? Тоест, какво наистина става? Защото сега се оказва, че този уволненият и арестуван замминистър, той всъщност не е отговарял. Той от март отговаря за буклука. Така е, да. Отскоро отговаря. И в същия момент човекът, който ръководеше дирекцията в последните 5 години в МОСВ, стана заместник министър точно по отпадъците вчера. Защото тя, Славея Стоянова, последните 5 години е директор дирекция управление на отпадъците в МОСВ. Тоест, и ако тя не е отговорна за всичките тези неща, които се случват, междувременно имаме 3 наказателни процедури, свързани с отпадъците. Тоест, само с отпадъците. Тя е била пряко отговорна за това, което става с отпадъците, които се внасят. Най-малко по отношение на контрола, но не само. Е, добре, защо е арестуван замминистъра, тя не е? Сега, в действията на прокуратурата могат да се търсят най-различни и ние знаем, че те са особени. Виждаме го при различни скандали през последните месеци. Затова казвам, че вероятно става въпрос и за някакво разчистване на кръгове от интереси и прехвърляне на други. Всички знаем, че заместник министър Живков стана от ГЕРБ, след като беше кмет от БСП, той е племенник на Тодор Живков.
Нали? В смисъл, това не е случайно някакси. Всички знаят, че това е човека на Валентин Златев в, в Министерството на околната среда и водите. Както се знаеше и Нено Димов, кои кръгове от интереси защитава. Кои? Еми на Цеко Минев, например. Това беше един от големите скандали. А там заради историята концесията в Пирин. Пирин, да. Това е едно от обвинението, какво стана със съдебното решение? Не мога да кажа, защото той в момента е под домашен арест, но не, има производство. Не, съдебното решение по отношение на паднаха Пирин. И двете. Окончателно на Природния парк, да. Да, окончателно Върховния административен съд и по двете дела. Едното за нов план за управление без екологична оценка, а второто за промяна в плана на управление без екологична оценка, отпаднаха напълно и бяха отменени от Върховния административен съд. Последното решение на, на съда беше преди около месец и то е вече окончателно затваряме страниците по този въпрос. Преди да коментирате този невероятен скандал с разкритията на Божков, само да, да кажете какво става наистина с този пластмасов континент. На света има цял един континент, който е от пластмаса. Всеки, който събира разделно в, у дома отпадъците, се вижда, че количеството от пластмаса е невероятно. Огромно това, е това, това има ли... Има ли решение на този проблем в България? Защото горе-долу в по-развитите страни има някакъв опит. България като част от Европейския съюз има високи цели за рециклиране, които обаче не се изпълняват. Нали, трябва да кажем, че един от проблемите е, че дори не се и докладват адекватно. Една от наказателните процедури срещу България по отношение на отпадъците е заради неадекватно и липса на докладване за постигането на резултати в тази една посока. България може да може, разбира се, при една добра функционираща система, разбира се, нужно е да има и у хората, у потребителите малко по-високо ниво на поведение. Това, което беше направено опита с най-лунните турбички и така нататък, всичко това, което зависи до, така, до ежедневните, всекидневните жестове. Да, да, но въпросът е, че може много по-голям процент да се постигне на ниво рециклиране, а отделно могат да се прилагат подходи. Защото ние трябва да знаем, че отпадъка не е само след като той вече отиде в кофата. Отпадъка се появява още на ниво производство. Начин на пакетиране, да, да. И всичко това. Има си етапи, на които може да се ограничи този отпадък. Има си варианти, които той може да бъде рециклиран. Варианти, в които той може да бъде поправен и преизползван. И чак тогава, когато преминем през всички тези варианти, можем да говорим за депониране или по някакъв друг начин на ползотворяване. Но е явно, че при този състав на екоминистерството. Но обобщението по линия на МОСВ 13 текущи наказателни процедури, 4 от които са от миналата година, 5 са стартирали от миналата година. Сиръч, имаме цялостен провал. 3 осъдителни решения вече, 4-то решение скоро се очаква. Едно от тези решения предстои скоро да има второ решение на съда, с което вече ни налага финансова санкция. Което расте със всеки изминал ден. Вашия коментар, Зелено движение е част от Обединението Демократична България, за тези разкрития на Божков. Започна да става трагикомично. Трагикомично, защото нали, се използват способи като комикси. Ма те бяха вчера, комично, днес е друго. Да. Но трагичното е, че ние всъщност виждаме доказателства от хората, участващи в гранд корупция, когато вече са изхвърлени от нея. Това просто доказва тезите, които ние дълго време представяме пред обществото, че България е завладяна от тази гранд корупция и това ни пречи и за икономическото развитие. Ако искате и за здравето на хората, защото те нещата са много обвързани. Когато ние нямаме добро икономическо развитие, когато имаме високо ниво на корупция, когато имаме ниско ниво на контрол, всичко това вреди пряко върху хората. Чрез здравето им, чрез джоба им и всичко това. Трагично е, защото явно докато хората са вързани в тази система по олигархичната клептокрация, си мълчат и по никакъв начин не надигат глава. В момента, в който те бъдат изхвърлени, вече започват да говорят. Ще се създаде ли, с едно изречение, ще се създаде ли сериозни проблеми Божков на тази власт? Ако тя не го игнорира, защото ние виждаме и този опит, ако тя продължава да реагира с този панически кризисен пиар, според мен да, още повече. Друг е въпросът, доколко може европейските институции, като например новият европейски прокурор, да повдигне тези въпроси. Много благодаря, Борислав Сандов. Продължавам с Васко Начев и Руслан Трат, преди това реклама. На плажа или сред монументите на миналото, ние от Караджатурс ще разкрием пред вас Гърция с цялата й прелест, за да направим почивката ви момент, за който ще разказвате с години. Най-добрите цени за ранни записвания.
Пушите ли? А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Тавекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Тавекс на време. Откажи цигарите с Тавекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Иска ти се да будуваш цяла нощ. Иска ти се да го гледаш как расте. Да си щит срещу света студен и лош. Да си всичко за едно дете. Това е мечтата на много от нас. Да оставят следа. И ние знаем как да сбъднем този блян. Защото познаваме преките пътища. Картографирали сме подводните камъни. И споделяме всяка емоция с вас. От мъката на неуспешното инвитро до еуфорията на новия човешки живот. Защото сме за повече детски усмивки и щастливи родители. Защото сме здравен информационен център Medical Karaja. Kia Stonic. За тези, които живеят на пълни обороти. Ние от Караджа Турс можем да ви отведем до всяко кътче на Турция. Страхотни екскурзии и почивки с чартерен полет с най-добрите цени за ранни записвания. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. До Египет с Караджа Турс. 3 в 1 екскурзионни програми. Ден с нощувка в Кайро. 3 дни с луксозен круиз по Нил. И 3 дни all-inclusive почивка в 5-звезден хотел в Хургада. С чартерен полет, много изненади и най-добрите цени за ранни записвания. Bulls.com. Your digital world. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Важни и интересни теми с енергийния експерт Васко Начев. Първо две думи за това, доколкото с енергетиката е свързано и обработването на буклука, който стана изключително гореща тема последните месеци. Вижте, според мен този така въпрос и проблем е преекспониран с една единствена цел – отвличане на внимание, защото така, доколкото съм запознат като цяло, бих казал едни 90, повече от 90% от вноса и износа на буклука е направен по перфектен начин, без никакви забележки, ако може така да се нарече. Вероятно някъде има нещо нарушение, но те са пренебрежимо малки в сравнение с това, което ни се демонстрира. Добре, и показва. Обаче, факта, че има тецове и район Рио Севета, като примерно в Русе, които не издават дори разрешение. Фактът, че италианците си вземат обратно внесения буклук, означава, че има проблеми, че България явно не е Швеция, но... Пак казвам, че вероятно по веригата някъде някой е нарушил с нещо, но като цяло... Това толкова изгоден ли е енергиен компонент? Това е значи една дейност, един бизнес, където е изключително развитие, много апетитен и има много интереси и желаещи да го така... Тогава какво излиза, че проблемът е в контрола в България? Че това, което става в други страни... Вижте, контрола е жесток и ще ви кажа само, ако от България така трябва да бъде изнесен от някакво количество и той отговаря, не отговаря с ако единица е критерия, а то е 1,001, глобата е до 1 милион. Въпросът е, господин Начев, за вноса в България. Не, казвам по същия начин, той за да стигне внос, той от някъде е направен износ, нали така? Да. Ето така стана и разследването в Италия, че всъщност контролът в Италия не е бил на необходимото равнище и е заминало всичко за България. Пак казвам, фокуса на внимание
е умишлено насочен в... За да не бъде върху какво фокуса? Е как държавата се тресе от скандали. Общественото внимание ще бъде насочено изцяло там. Единственото обяснение до сега, каквото чуваме, че господин Божков е обвинен за 700 милиона и за това прави целият този цирк, което е изключително несериозно. И това не може да продължи до безкрайност и нито буклука, нито създаване на бензиностанции, нито каквото се сетите още няма да помогне, т.е. да притъпи остротата на този скандал, защото това е... Това, което изнася Божков. Разбира се. Вижте, те нещата са казани в прав текст. Ей, аз участвах в корупционна сделка, където плащах 20% данък. За това, че закона беше написан за мен. От това по-ясно как да бъде казано и в същото време няма никаква реакция. Отговорът ще бъде дай доказателства. Покажи пътя на парите, което може и да го има като доказателство, но ще видим. Ми да, те първа предстои да разбереме, защото това, което днес беше публикувано, все още не е на 100%, тъй като и аз съм изтеглил много пари, но това не означава, че те са отишли в Влади Горанов, примерно. Така че това не е достатъчно доказателство. Тъй като споменахте държавната петролна компания, днес енергийната комисия на парламента без нито един глас против прие този закон. Каква е тази история? Хората са убедени, че това е правилният път. Разбира се, в кавички казано. Вижте, бензиностанции държавата няма да построи. Това съм абсолютно убеден и няма нужда да отделяме внимание, да коментираме тази си част. Що се касае до данъчните складове, това е нещо позитивно, което те смятат, че едва ли не тази позитивност може да бъде разлята върху така общото намерение, нали, включващо и бензиностанции, в един момент те ще се откажат, защото това е някакъв абсурд. Да бъде нонсенс. Абсолютно. Всъщност, да бъде реализирано едно такова действие. Не мога на сън да си го представя дори, така моли да бъде. Защото вие бяхте реалност. Един от първите, които в това студио казахте, че цената на горивата в България, която е спекулативна именно поради липсата на данъчни складове. Всъщност, данъчните складове се държат от Лукойл Нефтохим и те предоставят условия, които трябва да бъдат такива, че да им изнасят. Да, това е едното нещо и другото е просто да дигнат акциза. Да дигнат акциза и нещата ще се нормализират. Имате предвид държавата? Да, държавата. За държавата говориме. Тъй като това ветрило с марш 50-60 стотинки от цена на едро до цена на дребно да продаваш, значи държавата умишлено казва, ето ви подаръка, да. Правете каквото искате. А дигайки акциза, аз ви гарантирам, че цените няма да се повишат на дребно. Защото ако се повишат цените на дребно, това означава, че ще бъде позволено на играчите на пазара да внасят горива отвън. Това Лукойл няма да позволи по никакъв начин. И той ще намали основната си цена, така ли? Разбира се. Вижте, те са елементарни нещета. Погледнете, в Румъния цената е една и съща на дизела, а в същото време техния акциз е с 30 стотинки по-висок от нашия. За какво говориме изобщо? Убеден съм, че няма, цените на дребно няма със стотинка да бъдат повишени. А защо не вдигат? Защото те са достатъчно високи сега при ниския акциз. И вече казах. Да. Защо? Това е много интересно. Защо Горанов, финансовия министър, министър-председателя Борисов, не вдигат акцизите? Това само те могат да кажат. Значи, вероятно, има някаква комбинация подобна на закона за хазарта сега. Но това са неща, където аз не мога да... Трябва да поговори, може би, и Златев, като Божков и изобщо други. Ами, той е в фокуса на внимание в момента. Кой? Ами, Валентин Златев. Как е в фокуса на внимание? Ами, значи, първо получи предупреждение от
Валери Симеонов. Част от тези така скандали с буклука той е замесен също, макар като на втора линия лице. Така че... Валентин Златев. Разбира се. Всъщност, като казахте Валери Симеонов, е много любопитно сега, когато излизат всички тези истории за това как е плащал Бошков тези 20%. Защо беше нотифициран този закон за ограничаването на рекламата, на хазартната реклама? Дали всъщност това не е било едно от оръжията за натиск върху Бошков? Но ако Васил Бошков реши да даде интервю за Денет, ще го питам и това. Какво става с Турски поток 2, наричан от министър-председателя Балкански поток? Как това, което стана с Северен поток 2, ще се отрази на Турски поток 2 в България? Вижте, то няма разлика между един и другия, и правилата от газовата директива на Европейската комисия важат абсолютно за всички държави, и това как ще бъде така наричан газопровода, турски, балкански, Сан-Стефански или както се сетите, няма никакво значение. Там ясно е казано 50%, точка. Сега, друг е въпросът, че в момента една от основните причини коронавируса, потреблението рязко спадна. Виждате какво става с пазара в Турция, че де-факто частта до Турция на Турски поток е запълнена на 20%. Ако това се случи и с Балкански поток, нали се сещате, че не 20 години трябва да бъдат изплащани, а 50 или 60. Има една клауза в договора, която така никой не шуми около нея, но тя е, ако тръбопровода не бъде, т.е. не бъдат покрити разходите за 20 години, така инвеститора има право да придобие право на собственост. Върху тръбата. Върху тръбата. Така че... Защо? Но, вижте, след 20 години, нали си давате сметка, че... Я Камилата, я Камиларе, да. Тези неща ще бъдат отдавна забравени. На това искам се да разчит. Ви питам нещо друго. В тези записи, които разпространи Фейсбук профила на Борисов вчера по време на обикалянето над газопровода с сръбския президент Вучич, имаше интересна реплика в неговия стил на Борисов, който каза: отговаря на всички европейски правила. Отговаря на всички европейски правила. Аз, нали, това беше моето възмущение, че една неистина повторена 100 пъти не се превръща автоматически в реалност. Така че, значи, той може да казва каквото си иска и да го повтаря колкото си иска. Сега Европейската комисия изобщо ние не сме и в фокуса на внимание да се занимава с нас. Когато потече първия кубически метър газ по този тръбопровод между България и Сърбия. Посока Турция към Сърбия, и 50% от капацитета на тази тръба, не дай си Боже, да използва Газпром, автоматически всеки Божи ден ние ще получаваме наказание за това нещо. Ясно и просто е. До този момент никой нищо няма да каже. И господин Борисов може да казва, че са изпълнени не третия, петия енергиен и каквото са сетите. Какво ще до стане? До този момент. Да. Просто за всеки ден, когато бъде използван този газопровод, ние ще получаваме някакви пеналти. Наказателно е пуснено. Да. А възможно ли е, тъй като казахте, че 20% е запълнен Турски поток до Турция, ако бъде запълнен до 50% така Балкански поток от Газпром, именно поради пониженото консумация... Тогава Европейската комисия няма да ни накаже, но ние се наказваме сами, тъй като разчетите са за 90% запълненост. И таксите, които трябва да бъдат получавани. Да, и за 20 години да бъде изплатен. Защото, т.е. ние плащаме 20% авансова вноска, но инвеститора, така, цената на проекта е 3,8 милиарда лева. Така че разчета е за 20 години тези пари да бъдат възвърнати. И изпадаме в другата крайност.
От една страна, ако е повече Европейската комисия, ако по-малка, губиме пак ние, защото не може да бъдат покрити разходите по този газопровод. Много ви благодаря. Изключително важни съобщения от енергийния експерт Васко Начев. По някакъв начин продължаваме темата за парите, Русия и енергетиката, защото в денят в 13 Руслан Трат, близкоисточният коментатор от сайта DR Military, разказа изключително интересното развитие на това, което става в Либия, Сирия, Турция. Първо обаче за пратката от над 1 милиарда евро в либийска валута, която беше арестувана. Чуйте. Това е една от историите, които тук в предаването вече сигурно, не знам, 2 години или не знам вече колко говорим за Либия. Тема, която продължава да е, за съжаление, много в страни. Пратката, която става дума, 1 млрд. 100 млн. фалшиви банкноти, местна либийска валута, отпечатани от компания близка до Кремъл. И мисля, че малтийските власти хванаха пратката. Тя беше за източното правителство, т.е. на генерал Халифа Хафтар, който в момента атакува международно признатото правителство и столицата Триполи. Тези пари не са първата такава пратка. Те са част от... Имат ли изобщо някакво обезпечение? Имат ли някаква стойност? Ами, зависи кой питате. Между хората, които са под властта на Хафтар. Ами, в момента... Там, в източната там, да, там да, но в момента в Либия има... Има две правителства, де-факто. Де-юре не. Де-факто има две правителства, две банки, две системи, две армии и така нататък. Като в, обаче един природен газ и един петрол. Един природен газ и един петрол. И руснаците искат целия за тях. То за това беше цялата тая кампания от април миналия месец. Тя продължава в момента на генерал Хафтар с подкрепата на емирствата Франция, Русия. Той е един много странен съюз. Може би ще го засегна на това, но... Тоест, всички тази странна коалиция, Русия, Франция, Обединените арабски емирства, са срещу другото правителство, де юри законното в Триполи, да, което е поддържано от кого? Поддържано от Италия, ООН и Турция. Ти да видиш. Не, Либия сега, аз не знам хората как приемат темата, но за всички следователи е изключително интересен конфликт. Защо? Първо, ето имаме такива ситуации с пратките на пари. Между другото, руснаците си поискаха парите. Тоест, те казаха едва ли не, ние сме ги отпечатали. Въпреки, че години наред те отказват да признаят участието си в Либия. Но през последния месец, както и ние в нашия журнал и на други места с колеги, които общуваме на терен, видимо е вече разполагането на руски военни сили. Вече не говорим само за наемници, които, Вагнери, така да, които вече станаха известни с участието си. Говорим вече за един конфликт, в който са формирани нови алианси. Нещо такова. Те са много свързани, двата конфликта. Това е едно от интересите неща за изследователите, защото имаме изключително преливане от Сирия в Либия на интереси както на Турция, така и на Русия, но и на емирствата. Да не забравим онзи епизод, където емирствата преди няколко месеца, началото на тази година, предложиха 3 милиарда на режима на Асад, за да стартира наново офанзивата в Идлиб, за да може да разсеят турците, които са в Либия. И за да дразни президента, да, на Турция. Но пак да кажем, че парите, които бяха хванати, говорим за 1 милиард и 100 милиона. Добре, но това в евро или в долари какво означава? 1 милиард евро. А те са 1 милиард евро? Да. Огромна сума, която ще да бъде вкарана в обращение в самата Либия. Разбира се, но те не са били евро, а са в деноминираната там валута. Това не е първия път с такива пратки. Какъв е залогът, освен контрола на на бежанските потоци, петрола и природния газ ли? Ами всяка от страните, които имат интереси в Либия, пак да ги повторим. Защото е много интригуващо кои са алиансите тук. От една страна е източно правителство, базирано в Тобрук, близо до границата с Египет, което поддържа от Египет, емирствата, Русия, Франция. От другата страна е базираното в Триполи правителство, което е международно признато правителство, има подкрепата най-вече на ООН, по-късно на Италия и в момента на Турция. Като имаме директен вече сблъсък между сили подкрепени от Турция, сили подкрепени от Русия на терен в Либия.
Имаме изключителното използване на турски дронове. Това е новото в воденето на войната и показва как най-вероятно ще се води военен конфликт в бъдеще, защото Турция в момента е в топ 3 на държавите производители на дронове. Имаме изключително смесване на интереси. Италианците прино искат да получат ексклюзивен достъп за тяхната компания ЕНИ. Те са и бившия колониален... Да кажем, че ЕНИ е италианската газова петролна компания. Те са и така колониалната сила бивша в Либия. Имат и изключителни интереси в Либия. Има изграждане на италиански бази. Руснаците искат да си върнат парите инвестирани от режима на Кадафи. Т.е. търсим едни огромни суми, които те смятат, че ще получат, ако Хафтар вземе властта в Либия. Емиратите искат търговските пътища към Средиземно море. Египет иска си застопори. Така че Турция, тук това е за мен лично един от най-интересните моменти, защото тук имаме вече сблъсък и между два наши южни съседа, Гърция и Турция, защото Турция има интереси в източната част на Средиземно море. И да припомним, че края на миналата година беше сключено споразумение между Турция и правителството в Триполи за експлоатация на газовите залежи в района на египетски териториални води, които обаче са оспорвани от Гърция, южно от Крит. И това породи редица спречквания, в които бяха замесени Израел, Европейски съюз и така нататък, но преди няколко дни, мисля, че 2 или 3 дни, Франция и Гърция формираха нов алианс, който ще бъде ориентиран срещу турските интереси в района. Наистина е изключително интересно, тъй като казахте, че руснаците си искат парите, които са давали на Кадафи. Руснаците се оказва, вие ми казахте, че си искат парите и от Асад. Да. Това е третата интересна точка от конфликта в Либия, защото те са много свързани. Пак и трябва да кажем, че и Турция и Русия наема сирийци, които се воюват в Либия. Това е част от сделката между режима и Русия, защото режима има да връща на Сирия, да връща много пари на Русия и отделно, че не изпълни обещанието си към руски компании за достъп до газовите петролни залежи в Сирия. Така че до този момент виждаме една псевдо-антикорупционна кампания в Сирия. Ударени са основни олигарси в Сирия, чието от пари Асад. От Асад. Той до вчера взимаше пари от тях. И са му близки роднини някои от тях, които парите им ще бъдат прехвърлени на руснаците най-вероятно. Колко познато? Говорим за огромни пари, да. Милиарди, които ще бъдат прехвърлени. А какъв е типът бизнес на тези хора? Ами пак много идентично и с нашата действителност. Говорим за телекоми. Така, предполагам, че зрителите ще сетат за какво става дума. Телекоми, достъп до петролни залежи, новата система, която трябва да бъде вкарана, има още един телеком, който ще бъде на съпругата на Башар Асад. Има редица достъпа до пристанища. Русия иска пълен достъп и миналата година те сключиха договор за 90 години експлоатация на едно от тези пристанища, което пък притеснява и рано темата ще стане още по-голяма. Накрая, с две изречения, какво става с третия голям играч, нали, в тази сфера, Турция, където бившия икономически гуру, съветник на Ердоган Бабаджан, направи своя партия? На мен ми интересно, ще ги следате първа. Предполагам, че не само аз, защото на пръв поглед и Давутоглу, и Бабаджан са бивши кадри, не привличат в момента директно електората, на който те трябва да разбият на все пак победата на в Истанбул, която не беше свързана с Давутоглу. Те са между чука и на ковалнята в момента, и Давутоглу, и Бабаджан, защото ДЖХП, основната опозиционна партия в Турция, разбира се, иска тя да е водещата опозиционна партия. А могат ли те да се съюзят по някакъв начин с Имамоглу? Това имах предвид, казвам, на Истанбул и победата, защото явно има потенциал на недоволство. Зависи кой електорат, какъв е таргета на тяхната кампания, защото за момента електората на АКП е твърд. Те дори виждат, включително националистите, които са съюзници на Ердоган, те дори обвиниха директно вече Давутоглу в някакви опити за дестабилизация. Това най-вероятно ще се продължава като мотив следващите месеци. Но това няма да попречи пък на външните авантюри на Турция в Либия и в Сирия. Така че имаме винаги разделение между
и ДЖХП, и другите партии, които биха дошли на власт, те най-вероятно ще спазят същия курс. Външно-политически. Да, но интересно е вътре какво ще стане, защото това пък има отражение към конфликта с ПКК и кюрите. Така завършваме. Благодаря за вниманието и подкрепата ви. Ще се видим отново в това студио утре в 13 часа. Приятна вечер. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.